Здравейте, хора! Застанал съм с лицето си пред цяла България, за да обясня отново какво се случи във вечерта, в която Денислав Делчев, мъжът, който се правише на кучи, ще ви обясня всичко най-подробно. В същата вечер бяхме на лайв аз, Тошо и Емили и мъжът Денислав Делчев, повтарям мъжът, защото той е мъж, мъжът Денислав Делчев дойде при нас с Стоян Харапанов и предложи идеята си да бъде кучи, за да стане по-бързо известен и каза на мен и на Тошо, каза, че аз съм си здрав мъж, по-младетен, работя си бензанджия и искам да стана по-бързо известен, затова съм измислил клип, който да бъде много скандален и да гръмне в социалните мрежи. Сега само да ви обясня съответно защо той каза, че е здрав мъж. Защото ние с чеченеца го питахме, защо искаш да правиш този клип, смисъл да лазиш, да ползиш? Това не е ли за тебе някакъв вид излагация? И той ни обясни, че не е никакъв вид излагация, защото той го прави с цел да стане много известен и че иска съответно да идва с нас по участие по баровете, защото ние взимахме голям хонорар и съответно иска да му даваме на него някакви пари, в смисъл да лази, да се прави на маймуна, да прави шоу по баровете и да му даваме някакви пари, защото ние го питахме, нали, ти, нали, сигурен ли си, че искаш да го снимаш това, не е ли за тебе някакъв вид излагация? Той каза напротив, винаги когато клипа е скандален, тогава има гледания, искам просто идвам с вас и да ми давате пари от участията, да лаза, да се правя на маймуна и да взимам пари, да ми хвърляте предмети. Значи сценария беше абсолютно негов. Сега чеченец ще покаже клипове пред Сенов, с които той сам си признава, че е искал да лази и че е дал 20 лева на Стоян Карапанов, за да го свържи с нас, за да може да направим съответно скандален клип, в който той да има материална облага и да взима пари от участие. Ето чеченеца търси. Сега ще ви покажа клипа. Докато търся клипа, хора, ще ви обясня, че на последното нашето дело на мъжът Денислав, майка му, баща му, му изкараха нарочно болничен, за да лъжат, че Денислав Делчев, мъжът, който се правише на кучи, е принуждаван да снима в този клип. Така, казвам ви пак, Денислав Делчев се молеше на мен, на Тошо и на Емили, за да се снима в този клип. И за да видите, че ни говоря празни приказки, сега ще ви покажа няколко клипа и няколко снимки, които доказват, че Денислав сам идва при нас да се снима клипа и даже си плаща 20 лева пок на Стоян Харапанов, за да дойде и да се снима с нас и да си играе същата роля, която видя цяла България. Ролята на кучи. Ето го единия клип. Стоян, работихме заедно. Първия клип беше, че ми искал 20 лева за чеченец. Един вид като вход, като такса за среща с чеченеца. Не знам, но ми обясни. Ти даде ли му тези 20 лева? Да. А подозираш ли, че това го е направил за... И сега ще ти покажа другия клип. Стоян, значи Денислав плаща 20 лева подкуп на Стоян Харапанов, за да дойде да снима с нас и да изиграе ролята на кучи. Този клип, пак Стоян. Пет месеца той сам повтаряше за тях, колко пари изкарал от чеченеца, точно сума не знам, ама... Стоян Харапанов казва на Денислав, че вади много пари. И Денислав Делчев идва при нас, снима се, играе ролята на кучи, с цел да стане по-бързо известен и да ходи с нас по участие, да вади много пари. Също така каза за Емили, че е влюбен в нея, може това да обясниш. Да, също ще обясня, че Денислав Делчев цяла вечер се обясняваше на любов в Емили. Имам даже една снимка, където тук се клани при Емили. Искал да бъде с нея, да се гаджета и така. Да, иска да жени за Емили, тя да му бъде жена. И даже тук имам една снимка, където Денислав Делчев възхвалява Емили като божество. Тук даже си не служи таковата на Денислав, на Тихомир Каиша. Да, той си го взе да си го служи, да. Взе от панталона на Тихомир Каиша, без да го пита. Без да го пита, нахално, малко нахално му взе колана от панталона. Разкопчавам го, свалям го и си го служи на врата. И тук взе да се моли при Темили на колене, взе да я възхвалява като божество. На този клип, ето как се смей. Ето, вижте как колко е доволна физиономията му. Чакай да го приближим. Вижте колко е доволна физиономията му. Ето го. Колко е щастлив. Тук един сал дел, че сподели, че следващия път ще да купи годежен пръсен и да предложи брак на Емили пак на мола, е така на колене.
Вика, не го я знам, вика, аз я обичам, аз я харесвам, аз съм влюбен в нея и един ден ще й предложа брак. И тук застана пред нея на колене и я възпаляваш като божество, вика, ти си моята богиня. Общо взето, моите виждания са, че лицето Денислав Делчев, лицето Денислав Делчев ще лежи в затвора, защото първо за лъжесвидетелстване, той излъга, че е бил принуден и неговото семейство излъга, че е принуден, а за лъжесвидетелстване се лежи 5 години в затвора. Приятелю, ти 100% ще лежи в затвора. За другото, което ще лежиш, е защото лазиш в мола, ти измисли целият сценарий и ти измисли всичко. Отделно и баща ти трябва да лежи в затвора, защото отправи доста в съда доста сериозни запори, сериозни предупреждения, да, които не са за TikTok. И това, което сме. Другото, което е, схемата е ясна. Вашата схема каква е? Вие пратихте Денислав да дойде при нас, после Готи му направи банкова сметка, след като му направи Готи банковата сметка, хората му преведаха хиляди левове банковата сметка, на името на баща му е тази банкова сметка. Хората му преведаха хиляди левове. И аз ще питам, понеже в съда му излезе петролната експертиза и той излезе напълно нормален, той не страда от никакви психични заболявания. Съответно ще питам защо хората, защо той заблуди цялата държава, цяла България, въведе обществото и медиите, майка му го направи това, в тотална заблуда и манипулация, и защо хората са му привеждали сумати пари, при положение, че той нито има психично заболяване, нито има някаква болест, не дай се Боже, рак или нещо такова, някаква нелечима болест, диабет, той нито е болен, нито е психично болен. Защо хората са му привели сумати пари? И призовавам всички хора, които са му превели хиляди левове, защото банковата му сметка гърми от пари, да си искат парите, защото той е въвел в тотална заблуда и мисля, че е ваше право, при положение, че на него нищо му няма и прибрал сумати пари, съответно вие да си искате парите. Имаш ли да кажеш? Да, имам също да добавя, както в каза, Денислав Делчев е здрав, пълнолетен мъж, до съда му направиха петорна експертиза, която доказва, че той е здрав пълнолетен мъж. Да. И да обясна също, че медиите взеха да пишат, че Денислав Делчев бил 14 годишно момче с СОП, а Денислав Делчев е 21 или 22 годишен мъж, който работи в бензинджия. В съда му искаха трудовия договор. Му изискаха като бензинджия и той си го предостави трудовия договор. Което също казва, че не, освен че експертизата, това, че работи в бензинджия, също казва, че той е здрав мъж. Медиите взеха много да пишат, че Денислав Делчев бил със СОП и много хора смислят, че със СОП, защото не разбират какво значи СОП. Сега, хора, малко ще ви образовам. СОП означава специални образователни потребности. Той няма СОП, то е ясно. Денислав Делчев няма СОП и никога не е имал СОП. Но самата диагноза СОП означава специални образователни потребности и тя важи само за хора, които са ученици до 12-ти клас. Тоест специално, специално образователни потребности, специално образователни потребности. Така че няма как да има СОП, понеже той е мъж. Не той е ученик. Мъж и работи бензинджия. Значи човек, който е работещ мъж, здрав, няма как да има СОП. Няма как да има СОП. По закон. По принцип, по закон, да.